Дека да не треба да натискам. Аз не знам дали сте правилно раменете. Сега те разбрах. Си сам? Не, на себе го. Натискам ли? Хайде, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Deveta minuta. Ajde, još ćemo po sebi, daj trgna. Daj, putaj. Daj. Bravo. Ajde, čuje. 10 sekunde, svi. 20 sekunde, ajde, 20 sekunde. Ajde, 20 sekunde. Давай, давай, скачай, бе! Да, съм ти хубаво, бе, поне скачай! Дай! Скачай! Ше! Е, сега 4 минути!
crne. Ajde. Prvo korena mi podgledajte ili tamo. I stano na tvoje koje pročete. Čekaj, ustavljaj. Ubitak se na zadnji. Dobre, dobre, bila. Bila. Da, 4 minuta i 30 sekundi, davaj, davaj, davaj. Hajde, trener, davaj. 9, 15. Колко направим? 90. Айде! 90 ли казвам? Гадно, да бъде. Айде, 4 минути. Давай, давай, давай. Още ще имаш. По 20 ги направим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, На колко се? Още 30 му сока, който е 50. Айде, давай, направи ги наведнъж и да почваме от 21. Минути? 3 минути и 15. Има време, има време. 10 минут. Да почне спокойно. 3 минути имаш, давай. Не, ева, ти. Няма почивка. Няма почивка, имаш 3 минути. Давай, давай. 2 минути. Минута и половина. Браво. Айде. Давай, няма време. Какво се записва в бройките? Няма време. 6. Ударям се. 11. Айде. Една минута, Рар. 12. Давай. 12. 45 секунди. 40, айде. Три секунди. Найс. 15 секунди, Раро. Давай две качвания, айде. 10 секунди. Найс. Добре, още едно. Браво. Давай, давай. 3, 2, 1.
Kraj. Bravo. Bravo. Така е. Това е всички да знаят. Да те отслушали го кажи. Ето кога да заблуждаваш. А, ти имаме да пи. Полинел ли повече? Няма ли сега? Да, ще си. Жал ми като гляда. А, после съм там, защото няма да сказа стрип. Да, по-добре. Това го спираме, да, стигаме тук. Спреш видеото. Спрете го. Еми, спреш си.